Ски 12 долара, какво ще ми донесат? Забрави вилицата. Това е 12 кент. Muchas gracias. Бата, сериозен ли си? Provecho. Ама, gracias. 12 долара, брат. Това е disgrace, разбираш? Това е disgrace, 12 долара, брат. Сериозен ли си, чутка, че брат, ще върна чинията. Това е направо леща с мармалат. Аз ще го върна, брато. Изобщо няма да занимавам с тях. Аз ще го върна. Те с майтап си прави с мен, бе, човек. Те с майтап си правят с хората, бе, брат. Той подигравка, бе, брат. Добре, че бирата не я взеха тук. Брат, аз ще го върна. Разбираш, аз няма да си правят майтап с мен, бе, брат. Аз съм готвач, бе, брат. Как ще ми е за 12? Кое струва 12 долара тук? Един факън банан. Gracias. No more? No.